траурен кът в памет на Трифон Иванов бе подреден на стадион Ивайло в Велико Търново. Той се намира на централния вход на съоръжението до съблекалнята на футболния клуб Петър. Инициативата е на ръководството на общинското предприятие Спортни имоти и прояви. Във възпоменателния кът си сложен екипът с номер 3, с който железният защитник е играл в Петър през най-силните години на отбора, както и други шампионски реликви на виолетовите. Траурният кът е място, където близки приятели, колеги, фенове и съграждани на футболната легенда могат да запалят свещ и да оставят цветя. Кариерата на Трифон Иванов започна именно от стадион Ивайло във Велико Търново.